that like no monkey can see. Then I'm a motherfucking VR. Той мали някой от моя зелен флакър. Ето е на топ, да, зелен. Червеното ли? Да. Те са добър, не? Thank you.
Thank you.
Абе, на Тухановска хищница ще или някой там друг японец, ще видиш как става. Да, ти ще гарам, че е малко, да. Дошем мъпчене за японец. Сега ли го пуснаха?